подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! Какво може да кажем за отминаващата седмица? Да, имаше много събития, но едно от тях докосна всички. За съжаление, 21-годишната ни състезателка от ансамбъл по художествена гимнастика Цвети Стоянова претърпя тежък инцидент. Все още състоянието ѝ е тежко. Тя не пътува с отбора за европейското първенство и докато нейните съотборнички летяха за Израел, тя полетя от 6-ти етаж от блок в столичния квартал Надежда. Причините? Други хора ще ги коментират. Всички ние и желаем скорошно оздравяване. Ето и останалите теми в днешното предаване «Спортът отблизо». Кое накара една от най-добрите ни гимнастички Цвети Стоянова да скочи от 6-ти етаж? Последни подробности за състоянието на 21-годишната състезателка. Първа тренировка на играчите от футболния клуб Дунав. Какви са очакванията и целите на отбора? И останалите отбори от елита започнаха подготовката за новия сезон. Изпълкома на Българския футболен съюз отново не заседава. Какво е бъдещето на русенския баскетбол? Защо женският отбор на Дунав Русе приключи с участието си и как един успешен проект отиде в миналото? Разговор с треньора Георги Бошков. Как се представиха националите ни по волейбол на първия турнир от Световната лига в Калининград? С подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Споменахме в началото за инцидента с 21-годишната състезателка по художествена гимнастика Цвети Стоянова. Една от най-чаровните спортистки скочи от 6-ти етаж и лекарите все още се борят за живота й. Възниква въпроса, защо Цвети бе оставена сама и никой ли не е знаел за състоянието й? Критично остава състоянието на световната шампионка по художествена гимнастика Цветелина Стоянова. 21-годишното момиче все още е в реанимация и на командно дишане. Следващите няколко дни остават критични за състоянието на Цвети. Разпространената в социалните мрежи информация, според която е започнала кръводарителска кампания за гимнастичката, е неправдоподобна, потвърдиха от Пирогов. Фенове и други спортисти изразяват съпричастност към младата жена, като дори е създаден хаштаг в социалните мрежи «Pray for Цветелина». Разследващите работят по две основни версии – опит за самоубийство и случайно падане. Отборът на Дунав Русе направи първа тренировка за предстоящия сезон. Ден преди началото на подготовката министърът на спорта Красен Кралев обяви на пресконференция, че повереното му ведомство отпуска средства за направата на осветлението и терена на стадиона в града. Материал на Ина Виденова. Господин Великов, първа тренировка. Какво казахте на футболистите преди да излезете на терена? Ми в интересите не съм им казал нищо, утре ще поговоря така. Те бяха и доктора, и Пламен Нунев, бяха вътре и достатъчно говориха, аз ще им говоря на футболисти утре. А как ви се стори първата тренировка, новите попълнения? Ние днеска само така леко да са различни, вече утре почваме с големите натоварвания и по два пъти на ден утре. Кои са новите попълнения, както в треньорския щаб, така и при футболистите? Тренерския щаб ще им помагат Пламен Донев и Игнат Младенов на треньор на вратарите. Спряви се на тия хора, както и ръководство, така и аз, да внесат малко и опит в нашия отбор и в нашия щаб по-точно. Като решенията до голяма степен ще си ги вземам, нали, аз, но хората ще помагат, каквото могат, ще правят сега. Не са първа младост, но с опита си, който имат, ще ни помагат. А за новите футболисти? Новите футболисти, това са Спас Георгиев, който играе като фазиен полузащитник, Йон Шанславия, беше в отбора на Монтана, на Добружа и последно игра в Шотландия, там в пара дивизия игра. Друго допълнение е Васил Шопов, който идва от Литекс, 91-и набор е, офанзивен полузащитник и той.
От Плевен, както ви казах, играеше в Плевен и в Ловеч, отидва от Ловеч, още миналата година го исках при нас, сега дойде. Другото попълнение е Георги Кременлиев, син на Емил Кременлиев, десен бек, играеше последно в Банско, 94-ти набор. Другото попълнение е Стефан Митев, който си беше наш, беше ушъл в ДИТ, той се върна, той е 98-ти набор. И кой остана още, ще спомням. И едно момче дойде Денис, да ви кажа сега да не излъжа фамилия, който е направи при нас и до матча с Берое, трябва да му кажем какво правим с него. А кои футболисти от досегашния състав на Дунав са освободени? Ми освободихме Николай Парнаров, Йордан Димитров. Той не е по-дължо освободихме, а футболисти, които не им предложим договор, това са Йордан Димитров, Николай Парнаров, Георги Чекъров и Радосвет Христов. А всички ли са здрави? Абсолютно всички, без Наско, който там прави някакви кални бани и му трябва време да се възстанови още 5 дена някъде. Ясно ли е вече как ще протече подготовката и кои са контролните срещи, които ще изиграете? Да, всичко вече е ясно. На 23-ти играем с отбора на Берое Стара Загора. 28-ти тръгваме за лагер в Етрополе. Там играем с Левски и Септември. На 29-ти играем с Левски, на 2-ти играем с Септември София или Пирин Злог. Няма значение, не знам как се кажат сега. Оттам заминаваме за 10 дена в Тетевен и там ще изиграем и на 6-ти играем с Сетър Велико Търно, на 9-ти играем с Ботев Враца и се прибираме в Русе на 11-ти. На 16-ти търсим за контрола, която трябва да играем в Черноморец, тя пропадна, че Черноморец сме тега треньора. Сигурно, но по всяка вероятност, някакъв румънски отбор, говорим за Букуреш, отбор, който е име, който е хубава контрола и на 23-ти играем с Лудогорец, тук в втори отбор на Лудогорец, имам представяне на отбора и така ще видим къде ще е първия мач, който ще стели програмата, ще видим дали ще е и тук, искаме да е тук, да нашите фенове да могат да навидят. Поставихте ли конкретни цели пред момчетата? Ами не, аз не съм поставил нищо, но на този етап, който е и за този бюджет, който имаме, на първо време да останем в групата и се утвърдим в групата. Това е на първо време това. Моето желание е както желанието на ръководството. Дидо, първа тренировка, как се чувстваш? Много добре. Заредени сме с положителни емоции и очакваме новото първенство. Какво си казахте преди да излезете за първа тренировка? Пожелахме да сме здрави на първо място и успех през новия полусезон. Успяхте ли да си починете? Ами беше малка почивката, но колкото толкова в футбол е така. Познаваш ли се с някои от новите попълнения в футбола? Ами не. Не се познавам, но се знаем като футболисти, срещали сме се по футболните терени и така, че не са непознати за нас. Казахте ли си за целите, които стоят пред Дунав, за новия сезон? Ми не, нямало е обявени цели, но като цяло е реално погледнато се борим да ни на първо време да се спасим, пък после ще мислим за повече. Ще успеете, нали? Да, абсолютно.